хора, днеска малко по-спокойно видео. Защото видяхте, снимах и на FNAF 6. Нали, ако искате още видео и на тази игра. Dieser Turnhits 2021, unsere beliebtesten Produkte und mehr zu unschlagbaren Preisen. Saturn. Видеа. Моя канал не само такива стресиращи, нали, на страшни игри. Затова снимам на тази игра, което е доста по-спокойно. Така, днес съм подготвил някои неща просто не кефят. На някои също и но е хубаво, че не се на тази игра. И аз казах, че вече не мисля. Значи ти може да скачи около. Искате да снимам нещо на това. Точно се дивим както. Да се църква много подобно. Това си не. Това не е път. Айде, скачук. Да се деси. Тътъм се оказваме. Как издържаш по водата? Аз не мога да ходя по водата, но че не съм в маска. Ами да, така си няма да бъдем. Така. Ето ми нахора. Какво се седите ми нахора? Очаква аз какво се радвам. Те са много неприятни. Айде. 44 секунди. Минах много цялото. Супер. Окей, това бяха само 2 минути. Така че... Вие ако искате, аз на първата игра съм снимал още да снимам. Имаше от 120 вече. Благодаря ви се. Окей. Само нещо да кажа. Когато играете такива игри, не се нервирайте като паднете. Нали, Супер Марио по-нервираща. Винаги се рушите. А той плюе отрова, ще ми плюе отрова. Ще го спля него. Достатъчно време, а нивото още е изобщо на минута. Това е малък карен проблем, който много да го
изчезнаха. Не мога да скачаш. Окей. Скочи, искам да го взема. О, мората. За жалко не мога да го взема. Защото той ядел нещо днеска на много теф. Не му се скача. Не падай там. Май, спаси си сърцето. Значи аз не бих скочил. Ако бъдат по-големи вака, ще им дам. Взел съм първото и третото, нещо второто. Нищо. Окей. Това е още време. Имаме доста време. Защото вече идва и събота и неделя. И нали мога да снимам малко повече видеа. Днес, ако искате, мога да снимам и още едно видео. На Fortnite на 26. И го минах. И взех трите, нали? Вау, колко голямо про съм. Това е. Браво на нас от първи път. Никъде, че ще ме преследват пак. Само така. Тъпо е понякога да... Докато играеш, например, играл съм монахинята. И тя ме гони, по едно време ми пуска тълкова на Adidas. Казвам, че самата компания играе. Но защо? И той е дядо как издържа към Adidas. Виж? Кой тях? Това много забавя. Какво тихо не така? Птицата, билата малко да се няма, да? Това всичко е толкова. Само забавя бедния джедрай в времето. Но това е доста по-спокойно. Как не си изгледа? Как не ти си иска? Майко! 60%. Сигурно, о, да, това много забавя, добре. Добре, хора. Ще се опитаме да го минем и... Ако искате и да снимам и на първата игра, защото за жалост не снимах на нея, то мога да довършим... Първо да довършим първата, и първо трябва да довършим втората и третата. Вече третата. Когато имате батерия, не е снимате. Добре. Сега ще те махна.
Вие бяхте риба. После това няма да се поставя. Ей, едно сме забравили някъде си. Това беше хора видеото. Ако ви хареса, оставете лайк, се бъдете. Чао, чао, бъдете.